за семейни ценности. Заслужило, защото съвсем сама се изправи срещу големите компании за видеоигри, поиска да се забранят продажбите на игри, изпълнени с убийства и насилие за малолетни. Деца, получавала ли телефонни обаждания или писма с заплахи? Много повече. Така ли? Някой проникна в дома ни. Аз бях на работа. Алис ме превина. Докторе, този човек прати жена ми в болница с жестоки болезни рани. Кери Джонс, жертвата от автомивката, нападната е 2 пъти. За последно преди няколко часа. Първото нападение вероятно е било преди седмици. И двете са с порезни рани. Какво е оръжието според теб? Макетен нож. Ей, здравей. Раната на шията. Прирезаната артерия. Другите рани са получили при защита. Кои са стари? Други много. Нещо побъдено сам. Искам да проверя дали съм прав. Имаме идентични рани с еднаква дължина. От остро оръжие, който е нападнал Марго Уилтън. Искам да надникна под нейното легло. След ли праха? Със сигурност е бил тук. Скуигъл. Момиченцето нарича убиеца. Била колата, когато е убил Марджори. Според мен Скуигъл е звукът, който издават черките, докато се движат по стъклата. Скуигъл. Шокиращ. Как? Ох. Това е копия на видеото в дома на Марго Уилтън. Дай му топката. Същата малък прозорец, през който е минавано много кратко. Видимо, че ще видим дечица с миниатюрна камера. Ето я. Удачим се. Ja, telefonen med det gäller det. Стоп. Барни. Я что? Ох. Хапе. Повече, че хапе за дупата. Мисля да му я оставим за топката. Ох, как. Частен детектив да следи жена ви. Защо да го прави? Вие ми кажете. Що ми пише? Председател на планета. За семейни ценности, за нея. Най-важно бяха истината, честността, моралът. Това имам предвид. Какво казахте? Това имам предвид. Когато Кери беше нападната, тя разказа, че онзи звяр е повтарял. Знам. Признай си. Но явно имала. Алената буква е красноречива. Изневерявала е на мъжа си, който не е и прозирал. За разлика от Скуигъл. Нападнала е Кери преди 10 седмици. Къде отиде топката? Айде. Оставил я жива. Повтаряй, знам, признай си. Айде. Дали е шанс да се покая и явно не го е направила, защото я е убила. Според мен е дал шанси на Марго Уилтън. Ако е била сериозно. Айде, търку, за топката. Живея там от 45 години. Искам да се прибера от дома.
Gdzieś tam muszę. Не желая да ходя в хотел. С разни непознати наоколо. Аз пък нападателят да се върне едно на миграм. Така боли. Ох. Ох. Нарушавате правото на госпожа Уилтън да се консултира с адвокат, както и свободата и на придвижване. Тя е жертва, а не заподозрена. Оскар, опитвам се да я защитим. Заражи тактиката на сплашване. Имаме всички основания да смятаме, че първото нападение е само предупреждение. Ще рискувам. Отведи вкъщи. А, не. Ето ти топката. Айде, топката на кръка. Айде. Айде. Барни. На кръка, бе, топката. Ох. Айде. Барни. Барни. Умори ли се момчето? Момчето се умори. Не е достатъчно. Ох. Ами, моята главичка ме е изтурчал. Изтурчал. Измори се, виж, Да. Там ще ти се карат. Стурчо. Спомняш ли си какво направи миналото лято? Винаги ми дава по 100 лева. Ако земяла наблизо, обещава 1000. После ми дава по 200,
Къде ти е топката? Къде е топката? Топката, айде. Айде. Ели се по-вкъснен. О, не. Ох, боли, бе. Аз като казвам, че доктор Злобови. Американската мечта беше негов град. Ох, Той заплати за нея. Той беше не, крака не. Изпери Ал Пачино и Мишел Пайфър. Белязания. Понеделник, 21 Кино Нова. Ах. Ето ти пръщето. Не крака. От режисьора на Гладиатор. Ръсъл Кроу. Дензел Вашингтън. Избери американски гангстер. Какво ти свети тук, а? Това, че вървиш най-хубаво. Избери недосегаемите. Сряда, 9 вечерта. С дупе няма да станат нещата. Ако влиза на шериф, като там не го... Баш неговата си яде. Получихме сигнал за изоставена кола, оказа се, че е наш човек. На кола. На Финк. Който спасил тези деца. Да, сещам се. Аз се хубава подарък от общината.